избягващ стил на привързаност. Тези хора често изглеждат автономни, независими и готини отвън, но вътрешно нещата стоят по един различен начин. Там обикновено се крие едно дълбоко вкоренено убеждение, че в същността си те не са наистина достойни за обич, не са стойностни и тези хора имат един много силен страх от отхвърляне. Близостта се усеща от тях като опасна, докато дистанцията им носи усещане за сигурност. Тази настройка към живота се корени, разбира се, в миналото. Тя произлиза от минали житейски преживявания. Като деца, мнозина от избягващите хора са научили, че когато показвам потребности, бивам отхвърлян. Моите потребности не са важни, затова не трябва да имам нужда от никого, затова трябва да се науча да се справям сам. И това поведение съзнателно се пренася и в зряла възраст, и в бъдещи връзки и отношения с другите хора. Защото щом някой започне да стане важен за тези хора, вътре в тях се отключва алармен сигнал: внимавай, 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 опасност, не вярвай на никого, защото можеш да бъдеш наранен. Парадоксалното тук е, че тези хора копнеят за обич, копнеят за близост, за любов, но им е много трудно да я допуснат. Дълбоката връзка е всъщност това, което им липсва, но същевременно те не могат да понесат една толкова интензивна близост. И така, за да се защитят от това предполагаемо нараняване в бъдеще, те развиват стратегии за поддържане на дистанции в връзките. Пак казвам, за да не бъдат наранени.